Това е само панел отгоре, вътре е това Samsung Galaxy Note 2. Така ли? Би трябвало да съм на Сергията. Не, в момента да. Пещер си, да? Ти с Батака си? Не, в София съм още. Се връщам към Батака. Не, кога го правиш там? Жената трябва да склона. Тя знае толкова. Той ще се снимка да си мултанци. То тук има малко билки от предишни фестивали, това няма значение. Също така може да се слушат крици, сламо. Това е пелин, който сложи. Да. Също е малко глина, която слепва ефект. В глината се съдържат много елементи в нея. Тя си е естествена торба в природа. Тя е като консервирано нещо, което се разнася навсякъде. Clay is a natural product which controls Може да се добавят и трици и други материали, които ни изпадат. трябва ли да бъдат сухи, могат да бъдат сурови, сухи, което да бъдат? Може да са сурови. Може да са сурови, просто не трябва да са в огромни количества, малко хомеопатично. В смисъл, те са достатъчни. Еми листата, защото пръчките трябва по-отрано да се накиснат. А може и пак предварително се накисне сламата също. И билките. Да стане по-меко за работа, за скулптуриране. Значи ние треви събираме, по принцип сме се договорили в паркове, където знаем, че не са, че е чисто, да. И имаме приятели в Пазарджик, които в парка ни събират от машинките. Да, което улеснява доста работата и става естествен процес, смисъл малко пермакултурно. Ти виждаш, че там остава и ти го използваш. Значи това се обърква, но трябва да е много хубаво. Да, ще сложим. Това са трици. Еми то си хартия, пак триците си хартия. Да, и с машина стана. Правили сме големи кутии, такива, в смисъл е такива съдчета за разсъди. Направо цък, цък, цък. Да, и после се разчупва лесно. And there is no waste material. Everything is natural and everything is Значи разликата между
нашата капсула. растение се прави в една такава капсула, в която не се нали, докато в тази да се съди, това директно на растението. Yeah, so we make it, we call this capsule. So we put the seed inside, or we can put this in this pot, and we put it in there. So what happens to those after the train? They grew in those capsules and those balls. Let's see, ferment is it? Low fan. Or is it? Не, това директно взима се растението, директно се слага Да. Значи дай ми това. този расички. So if you see them somewhere, you just take the plant and you put them inside the pot. Понеже тези растения са от няколко фестивала пикирани там, So these, демонстрации, да. they make demonstration to few places before coming to here. И някои са разпаднали Week or от транспорт. Какво се става? Как директно го правиш? Караш само под капсулката. Значи, може да сложиш също и калифорнийска пръст от калифорнийски. Да. so you can put worms compost from California Или от гората, or from the или от гората. forest compost. Или от гората пръст хубава огнива. Тя също е много богата. It's a very natural and rich Където има гора. That's why there is a forest. Разликата между тази капсулка и купичката е, че капсулката се прави директно, се моделира върху растението, докато тези копчета могат да бъдат готови. Пак се спрат, слага се растението и So the difference is between making the capsule is because you take the plant and you just model it around the root. Well, if you use the pot, you should fill it with some soil and Значи има този вариант. Взимаш растението на възходяща луна. Може ли? В смисъл най-удобно е тогава. So if the main point is to take the plant on the rising moon. On the, Преди корените, преди соковете да са тръгнали надолу. Няколко мога да го преведе. В смисъл това много улеснява работа. So this is work before the juices of the tree, of the plant coming down, so it helps the plant to ascend. Възходяща, цък луната. И когато стигне горе луната, тогава сме готови да ги сложим. Това става често в месеците. Мисля, че това е точното време и търпение да ги изчакаме тези моменти. They're using the Maria Thun calendar from Germany, you know. Може да го обясниш по друг начин. Възходящата луна е когато изгръд залез луната се изкачва нагоре. Да. И описва дъги, да. Нагоре. Когато се изкачва нагоре, соковете са Да, нагоре. соковете върват. Да, аз разбирам какво не знам как да го обясня. So when the moon is ascending, all the juice is going up, so the energy is going Горни, to the upper part of it, that's what it's like. And usually you're not moving the plants in this time because they're connecting to the upper energy. When it's descending, the energy is going into the root, and it's the time for transplanting because they have energy in the roots to adapt to the new conditions that you've got. Значи доскоро, когато соковете се изкачат, в смисъл, значи горната част е изпълнена в този момент с енергия. Да, горната част на The upper растението. part of the plant is full of energy. И е готово, And it's ready. и е натрупало достатъчно хранителни вещества, за да тръгне енергията надолу, в смисъл веществата. The energy
go down in the ground. Да. И So there's a calendar. It's a German one, a Maria Thun one. It's according to the biodynamic agriculture. It's based on the philosophy of Rudolf Steiner. It's Steiner in German, but International Science. Steiner. So there's a calendar made by Maria Thun, and usually it's translated. We have it in Bulgarian, but also in some other ones. And it's made according to the local. Значи, когато ние разбъркваме всички тези елементи с ръцете, едно, че ние поемаме енергия чрез спорите от елементите. First, making this with our bare hand, we are attracting energy. Друго, че правим забавление, скулптура. Second, we're making a sculpture. Или, да, Play. забавление, творчество, да. И трето, че си създаваме Че го зареждаме с нашата енергия. Also, we give it up our energy and we put it our last. Нашата памет на клетките, която после растението поема и акумулира в себе. With our memory from our cells, and the plant that's accumulating and Тъй за последно от тази кофа не е много хартия, което е направено. И получаваме доста материал за кофички. so all this scrap paper that was in this bucket, we happens to have enough materials for our plants. И сега ще ремонтирам това растение. We're gonna make this capsule. Той всъщност готови сме за So now we're going to work. So consider this squeeze it Ще го сложиш ли? to remove the extra water. Става бързо. Be careful fast and Ако не ги засечваме скоро, е хубаво те да нещо, което да има вода, което те се не спят. So if you're not planting it right away, it's good to be put in a kind of plate which is filled with some water so they can soak the water